Участъка на Кресненското дефиле се монтират в момента гъвкави ограничители в средата на пътното платно. Те се изпълнат по цялата дължина, около 16 км в участъка, за да се предотврати неправилното изпреварване. Освен маркировката, която я виждате и в момента, две бели и една червена линия. Така че надявам се, след като се изпълни всичко, да се намалят произшествията и да бъде по-спокойно за всички минаващи през Кресненското дефиле. Колко време ще отнеме поставянето на колчетата? Ами, предполагам в рамките на един месец, то освен колчетата има и знаци да се монтират и други мероприятия, но надявам се да се справим с поставените задачи в определеното време.